Rider Power Tools представя стационарен циркуляр RDTS-12. Работен плод 625 на 432 мм. Вертикално накланящ се диск от 0 до 45 градуса. Линеал за успоредно рязане. Транспортир за рязане под ъгъл. Възможност за включване към външен прахоуловител. Мощност 800 вата. Тегло 21 кг. Обороти на празен ход 4700 оборота в минута. Размер на диска 250 на 30 мм. Максимална дълбочина на среза 74 мм. Максимална ширина на среза 305 мм. Асинхронен електрически двигател с защита от претоварване.